Бързо се взе да вънка. Бързо на слънцето. Не иска котето, ядосваш. Хайде вънка. Виж как се ядоса. Где спешно? Я ще го извикам. Музика има тук, да. Хайде да ходим, че Георги ще тръгне без нас. Бързо. Хайде, излезем на вънка. Бързо. Стига. Ела тук ще отраска, ела. Бързо да вънка тук стига. Айде. Бързо, тя ще дойде. Ето котката. Ето бяга. Бяга. Айде навънка ще извикаме, ела тук. Айде навънка тук хладно. Бързо. Това го качува в YouTube направо. Абе, Не. човече. Не. Ой, стигаше в бънката. Иди да му кажеш, той не те чува. Танцувай малко. Добре, ама те също е дразнят. Да, ти го гониха до сега ето към между рафтовете. То се побърка, иска да избяга от тях. Да, ти го правя клип. Георги, музика не чу. Тук има музика, 100 пъти ти каза. Георги, музика. Тук има музика, че гледа от Кариба с музика. Да. Телефон ли? Не е телефон. Това е касетофон. Касетофон. Да. Кошката. Ще бяга ви като гоните. Вие притеснявате. Айде да ходим за пици. Айде, че ти няма време. Кошка, влезе. Чухте ли? Чухте ме слушай. Аз съм... Коте! Не се набирай. Да, те ще останат. За мен ли ще останете и при котето? Георги ще те остави тук, да знаеш. Йоанна, тръгвай. Котка! Кошка, тя... Искате ли котка вкъщи? Ако слушате, ще ви взема.
Тя се е скрила. Да се качим в колата и Лана Джамбо. Ето я, ето я, ето я. Ма днеска сме на Добрич. Добре, Лана Джамбо. Там е, там е. Ти ще си ляга да спи. Ето го. Айде стига с твоите клипови самолети, тръгвайте веднага към колата. Добре, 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 добре. Прогариш там? Писите не може, писите тук живи. Айде, оставете. Да, писите отива да спинка. Айде, утре пак ще дойдете да видите писите. Сега, аз да виж да го пазя. Дуди, види, видим, видим. Чао, чао. Спи кого? Дуди, види, Еми, не ще да тори, как да го накажа? Да. Дуди, ходи, Да, бе, не може да дойде. Дуди, ходи, Не може. ходи, То тук ще спи. Чао. Котето... Кажи му чао. Той живее тук. Не може да дойде с нас. Кажи му чао. Чао, Котето. Утре пак ще дойде с Котето. Утре пак, айде. Точно така. Леле, леле. Айде, кажи чао. Айде, още сега да настаняваме. Мале, мале, ужас. Чао, чао.